Trio 3 Lovers и DJ Universe представят Reset the World, новият албум на българския диджей-продуцент DJ Diaz. Търсете на музикалният пазар новият албум Reset the World, 12 авторски електронни проекта и много страст с вокалите на Вяра Атова, Дива и The New Citizen Kane от Англия, със специалното участие на италианските топ диджей и продуценти Мануел Де Ла Маре и Луиджи Рока. Търсете новият албум на DJ Diaz Reset the World с мерийната подкрепа на BG Music Channel.